Ако свидете какво е станало с ховърборда, който правихме в предишния епизод на Холтомейк. Сега по-точно няма да е Холтомейк. Ме познаете. Днес ще ви го покажа. Мисля, че е този билдинг на Креатив. Сега ще ви покажа какъв е този ховърборд. Имал съм една грешка. Че долу... Добре, не е този ворот. Да, не е този ворот на ховърборда. Няма значение. Някъде тук е, поне разбрахме. Че е някъде тук. На Survival е между другото. Не е на Крейт. Ето го, този. Или пък е по-горния. Не мога да ви кажа. Аз не помня. Не, 100% не е този. Този аз знам откъде е, но не е този. Това беше уралда ни с пълно спокойствие. Между другото мисля скоро да играем мини-гейм. Не знам какво ще кажете вие. Имам Wi-Fi, т.е. мога да играем мини-гейм с вас. Това е! This is my server. Working. Готово. Ето, вижте преди. Ето, този пистън го нямаше. Имаш само онзи пистън. Да, просто шля да ви покажа. Аре, бе, копчета, не ми заяжете. Кво, щупил ли се го, бе? То скелета ми е щупил машината. Тук няма никакъв слайм блок, бе. Къде се е взел? Или просто защото ми паркира? Не знам, а то скелета не бил, сигурен съм. Не знам дали нещо е счупено. Но просто да кажем, че тук имаш само от едната, ето тук вътрешната страна, слайм блок. Имаше пистън, но сега има и друга страна пистън. Нещо самата му... Нещо съм бъгнал Майнкрафта. Работи. Да, ето, както виждате, вече може да работи на обратно, но просто трябва да се изчака малко. Да, просто може и на обратно да работи, но има някакви грешки. Не е изпитан детайла. Ето това се получи от нашия ховърборд, който помните, че правихме. Да, се качим на ховърборда. Стопинг. Охо, виж, преди къде бях кости, къде си миска. Това ще е само трябва да така нашия ховърборд, какво стана, ще да не следващия. Ховърборд. Следващия епизод, да ви подскажеш, ще има мъничко. Survival Games. Ще видим следващия Survival Games епизод.